Не искам да губя времето на Виктор, не искам да го забавям него по никакъв начин, защото виждам, че той наистина има интерес към мен. Аз не искам накрая да съм лошата в историята, тъйто само го е въртяла така и... Не виждаш въобще да имате някакво бъдеще заедно и затова няма смисъл да го допускаш ли? Или... Не, просто... Или не го чувстваш като твой човек? Не го чувствам, може би, да. За жалост, видях, че тя според мен няма никакви намерения към Виктор. Не знам, някакъв път му гледаш така се едно се очаква нещо от мене. Не, има и тези моменти. Ама... Ние докато танцувахме, на някакъв път ме не си искаше да целувам. Обаче... Искала ли ти се така с някоя друга момиче да ми правиш? Тогава ли? По принцип. По принцип, да. Имало ли? Но... Сме тук от малко време. Да. Случват се някакви неща. Става дума за нас. Чакат. И се надяват. И опитват. И все още опитват. Питам ли с кое момиче или би трябвало да ми става ясно? Реално. Главно разбрах, че не е сигурен. Което хем не ме изненадва, хем до някаква степен не мога да го разбера. Защото тук сме много време. И все си мислех, че за толкова време тя би трябвало да има някакви отговори. Дали ме вижда като потенциален партньор, дали има желанието да ме целуне или да има някаква интимност с мене като цяло. Трябва ми още време, но съди с повече по действията. Защото аз ме повече да действам, отколкото да говоря, не случайно съм танцор и съм свикнала да говоря с тялото си, така че... Да ти го запиша ли в плана? Не, аз го запомних много добре, асимилирам го. Тоест, примерно, ако се приближа сега. Така. И ако се приближа и тръгна да те целувам, Да. и ми забиеш един шамар. Какво ще? Какво означава? Какъв е най-добрият начин да кажеш на мъж, с който си на вечеря, че е бавно развиващ се? Като го попиташ да ти го напиша ли? Що за въпрос беше това? Ужасно Ще да каже, че е родила страхотна Той от 7 мисъл. години да чака, той тя не от е 7 знал. години не е готова и тя пак му казва, че не е готова и той вече иска да земята да се отвори и да го приеме в себе си и тя му казва, искаш ли да ти го напиша, ако нещо не си разбрала? Супер много. Не зряла ли е, Бранимира? Малка ли е? Емоционално неинтелигентна ли? Какво се случва с това? Според мен не е до годините, не е до опита, просто тя няма никакъв интерес към него, никаква химия. Той говореше през цялото време за химия между него и нея. Тя мълчеше през цялото време, тя няма никакъв интерес към Виктор. Защо седи там? Защо седи там? Не мога вече да си отговоря. И щом си решила да останеш, държиш се поне с уважение към този човек, който се бори през цялото време за теб. Защото какъвто и да е, той е супер добър и заслужава уважение. А тази метаморфоза, предишната вечер казва, не искам да го мотая, не го чувствам, на следващия ден го целува. Как се обясняваш? Обяснявам си така. За мен, за това момиче има два варианта. Или има някаква много дълбоко скрита, преживяна травма или разочарование, нали, някакво, и което е накарало да се затвори. Или тя е просто там, тъй като е поканена, нали, очевидно от продуцентите, които знаят, че Виктор има интерес към нея и то дългогодишен и така. Те просто е един хубав курорт в Шри-Ланка, който едва ли сама би могла да си позволи. И нямам никакво друго обяснение. Тя няма отношение към нищо. А възможно ли към разговор нищо? на Мартин с нея да й повлия? Той дръпна и каза, какво правиш?
Освен това, аз мисля, че много и повлия факта, че тя разбра, че Виктор се е целувал с Любомира. Тази целувка, според мен, отчасти е резултат от това, че тя разбра, че той вече се целува с Любомира и затова нямаше по какъв друг начин да му каже ела, целувай ме и реши да развие цялата тази теория с действията ми говорят повече, отколкото Тоест те аз се труднаха за самата. статистиката, така ли да разбирам? Тя си бърше, ето ни виждам, тя веднага си бърше червилото. Червилото. За нея беше много важно. Да, е с перфектно червило. Добре, те се целунаха, но тя продължава да е объркана. Вие виждате ли изкото тази? Продължава да е объркана, продължава да й трябва време. За мен това няма да приключи до финала. Нея нищо не я радва, защото нали, вие казвате, че тя е там на курорт. Ако си там на курорт, който ти така иначе не може да си позволиш една такава почивка на такова екзотично място, поне това ще те радва. Нея не я радват срещите. Той е заведен на какви ли не места. И тя каза ми, не е моят. Трябва ми време. Боря се със себе си. Не разбирам. И аз не разбирам тая борба. Сега не сме в нея, не можем да пресне в главата и не можем да знаем какво се върти, но може за да 3 седмици, за 2 месеца. Да стопира нали, цялата тази публичност. Ти си била там, би трябвало нали, да знаеш каква е психиката, че всички те гледат. Обаче тя предварително знае, че това е телевизионно предаване. Тоест, надявам се много, като дойде един ето при теб. Да обясни въобще защо е била там. Плюс това, когато имаш наистина... Мен е тотално безинтересно. Когато си искрен към ергенът и имаш чувства, повярвайте ми, наистина забравяте за камерите, за екипа, за хората. Просто се концентрираш върху срещите и върху човека, в който си влюбен. Затова, според мен, тя не изпитва абсолютно нищо към Виктор и за това агресира от време на време, просто защото тя... Дали това не е полза, защото, Жоро, вие мъжете обичате да ловувате. И тя си казва, сега аз ако му се поднеса, няма да е интересно. Дай ще му се дърпам, за да ме гони. Той я гони колко години. Там има като цяло една игра, защото според мен и на Виктор в началото нападението, след като говорим за лов към Любомира, беше малко да създаде интерес в Бранимира, да види, че той е желан и че други го желаят него. И предизвиквайки интерес в други жени, неглижирайки Бранимира, да види дали тя тогава ще реагира. И реално тя тогава реагира. Затова, че като цяло Виктор, колкото мил и добричък да изглежда според всички вас, той според мен си има сериозна стратегия, която не му беше никак лошо. Това всъщност да предизвиква интереса в друга жена, която е дори най-добрата приятелка, колкото могат да са приятелки тези дани в играта, за да може все пак да... затова, че... Аз имам много близък човек. Екатерина ми е най-добра приятелка от Ергенът. Така че остават приятелства със сигурност. Вярвам в това. Така, има вече една категорична двойка. Това са, разбира се, Мартин и Даниела.